Две години почти не сме се виждали. Беше се заканил, че ще продава животните. Докъде стигна? Ами, овцете ги продадохме. Овцете ги продаде? Да, овцете ги махнахме. Колко бяха овцете? Ами, 140 бяха. Овцете нямаше кой да ги гледа, да ги пасе. Не можем, умаляхме и заминаха овцете. Кравите и вземахме други, защото жена ми да я направя земеделски производител, вземахме шилета по селекция. Ама, сигурно и те ще отидат. Няма как. Кравите държим, но тая година с тези скокови на цени, на токови, на фуражи, на всичко. На всичко и не знам до наесен как ще бъде, дъл ще стоят и кравите. Добре, да какво правиш след това, като ги продадеш? Ще върим някъде да работим, чараци да ставаме. Този бизнес, де сме го създавали 20-30 години, ще замин на кино. Ще си върнем поне заемите, де сме взимали да ги изхранваме. Децата помагат ли? Децата са плътно с нас. Плътно. Доят, чистат. Добре, че са те, ако не са децата. Колко години си? 18. 18 завършваш? Да, тази година ми е последна. Къде учиш? В Свищо, в средно училище Димитър Благоев. Бъдеще мислила ли си? Мисля да записвам висше образование. А какво? Финанси. В Свищов? Да, по-наблизко. Е, добре, да, ама стоиш тук в тия неща и помагаш, така ли? Да. А защо? Защото си е наше и просто ти трудно да оставиш нещата и да гледаш как родителите се мъчат и едвам се чуват как да се справят с всичко. Мислиш ли да се занимаваш с животно? Преди имах планове, нали, понеже не сме от тук и нашето село има повече място и мислех, нали, да имам пасища и където там да ги пусна, нали, свободно. Обаче просто с времето нещата стават по-скъпи, по-скъпи. Пак например, млякото и месото и всичко, цената стои еднаква. Каквото изкараме, трябва да го дадем за животните и то не стигат парите. Едвам се чуеш откъде да вземеш пари, тях да ги нахраниш, постоянно си под напрежение. То трябва и работна ръка също. Не само до парите. Mm-hmm. То има някои, които не знаят какво е крава. Аз, значи, се занимавам много от малка с животни. На мама, баща и едно време пък гледаш кози. Аз пък някой път ходих с него с козите. Показвам снимки, нали, на животинките. Имаше едно малко теленце. Едно момичкато вика, какво е това кученце? Не теленце, а кученце. Викам, това не е кученце, това е теле. За някой няма ти на представа какво е това.